Здравейте, пътешественици! Аз съм Карина, вие сте с Глобусът, а Глобусът продължава да се върти на около 25 градуса северна ширина и 33 градуса на сянка, защото сме в перлата на изтока Дубай. Днес от тук ще се отправим на югозапад, към столицата на Обединените арабски емирства Абу Даби. Но преди да си вземем чантичките и камерките, нека си припомним какво се случи с Глобусът напоследък. Когато пресичате за пореден път Дубай, няма как да не се замислите за това, кои сте, къде живеете и какво правите с живота си, особено ако сте българи. Няма и как да не ви направи впечатление, че тук дори уличните пейки се почистват с бърсалка за прах. Или че спирките на обществения транспорт са снабдени с климатици. Или това, че можеш да паркираш яхтата си ей така, пред блока. Ако направим класация на съвременните чудеса на света, то светът трябва да бъде в отделен раздел от Дубай, защото в противен случай няма никакъв шанс. Едно от големите постижения на града е, че тук успяват да повлияят дори на климата. Следствие озеленяването и огромните изкуствени водни площи, климатът напоследък е станал по-мек и температурите през лятото са по-поносими. Изненадите са на всяка крачка в Дубай. Когато минавате покрай все още строящия се квартал Дубай Марина, имате чувството, че тук архитектите направо са поудяли от възможността да развихрат фантазията си. Улите са толкова странни и шантави, като че ли не се подчиняват на законите на гравитацията. По-нататък минаваме покрай Бурж Ал Араб, най-луксозният хотел в света и единствен с 7 звезди, както и най-високият в света – 321 метра. Таванът на лобито му се губи на цели 180 метра височина, а главният ресторант се намира на 200 метра над морето. На покрива си има хеликоптерна площадка, която всъщност се използва за тенис корт. Намира се на 211 метра височина. Основният социален живот в Дубай се случва в моловете, защото хората се крият в тях от големите жеги. Всеки мол си има своя уникална атракция. Например, в Емирейтс има изкуствена ски писта, а Дубай мол има огромен аквариум. Когато излезете от Дубай мол, ще се натъкнете на острието на Бурж Дубай. Това е най-високият небостъргач в света. За да разберете колко е висок наистина, трябва да се доближите поне на половин километър от него и да го сравните с останалите кули. Зданието е с височина около 820 метра. Точно пред Бурж Дубай се намира и най-големият фонтан на планетата. Струите му се издигат на височина 150 метра, осветени с над 6000 прожектора. Нощем фонтанът се вижда от космоса като най-ярката точка в Близкия изток. И така, излизаме полека от съня, наречен Дубай, и се отправяме към друго чудо на планетата – столицата на емирствата Абу Даби. Пътят между двата града е около 170 км и е прав като измръзнал конец. Стига се за около час и половина, защото максималната скорост, която можете да карате по магистралата е 100 км в час. Но тъй като радарите са нагласени да засичат скорости над 130 км в час, тук всеки кара с 120. И така, в момента се движим с около 120 по най-гладката магистрала в света. В очакване какво още ще ни предложи живота през този прекрасен ден. Пътешествието ни по тези географски ширини се осъществи благодарение на нашите приятели от On Travel. Предимство с организирана екскурзия е това, че на място туроператорите се грижат за туристите, като им осигуряват и набор от допълнителни екскурзии и посещения. Като едно от посещенията на място може да бъде и Абу Даби, което впечатлява наистина с не толкова разчитаното си строителство, колкото с повече природа, което определено е значимо нещо за емирствата. Важно е да знаят туристите, когато посещават емирствата, едно от нещата всъщност е това, че за там се изисква входна виза. Т.е. за да се планира почивката е необходимо поне една седмица, за да се издаде тази виза. Другото от нещата е, че все пак това е Ислямска република и не се толкова толерира фриволното поведение. И дори това, че Дубай е световна туристическа дестинация, фриволното поведение на улицата се наказва и дори, че никъде няма да се срещне
полицейска кола дори, контрола и сигурността над града са на много високо ниво. Нещото, което животът ни предложи още преди да стигнем Абу Даби, се нарича джамията Шейх Заид. Това, според местните, е втората по големина джамия в света. Носи името на основателя и първи президент на Обединените арабски емирства – Шейх Заид бин Султан Ал Нахян. Това е човекът, благодарение на когото днес емирствата са едно от най-богатите места в света. Самият шейх е погребан в нея. Мавзолеят му се охранява от големи мъже в черно, които следят никой да не снима на това място. Ако снимате, ще ви накарат да изтриете снимката. Иначе няма проблем да снимате в джамията. На входа дават на всички жени черна абая и шал. Мъжете, само ако са по къси панталони, ще трябва да си облекат бяла кандура. Заслужава си изживяването за известно време да се почувствате като част от местните жители. После влезте вътре и внимавайте да не припаднете от разкоша, на който ще станете свидетели. Дизайнът на самата джамия е вдъхновен от моголската и от мавританската архитектура. Още когато видите кубетата отвън, ще се сетите за онзи мавзолей в Индия, построен от Шах Джахан. Говори се, че джамията Шейх Заид е достатъчно голяма, за да побере 40 000 поклонници. Само в главната молитвена зала могат да се поберат 9000 души. 4 минарета по краищата се издигат на 115 метра над земята. Куполите са 57 на брой. Цялата джамия е декорирана с бял мрамор. Сигурно има статистика колко мрамор е отишъл по стените, но вероятно тя е доста потискаща. Само вътрешният двор на това място е 17 000 квадратни метра. Той също е декориран с бял мрамор и цветни мотиви. Килимът в голямата зала държи рекорда за най-големия килим в света. Размерът му е 5627 квадратни метра и е изтъкан от около 1200 такачи. Това текстилно чудо тежи 47 тона, от които 35 тона вълна и 12 тона памук. Възлите по него са 2 268 хиляди. В джамията може също да видите и най-големият полилей в света. Той е изцяло направен от мед и злато. Диаметърът му е 10 метра, а височината 15 метра. Когато излезете отново, ще ви се прииска пак да погледнете постройката и да я обхванете цялата. Но това е почти невъзможно. Човек не може да я обхване с един поглед. В общ план можете да я видите единствено от пътя. Отвън джамията изглежда нереална, почти невидима, заради белия мрамор, осветен от бялото слънце на фона на бялото небе. Фантастично е! Продължаваме с нашето пътешествие в столицата на емирствата Абу Даби. Превод името Абу Даби означава бащата на газелата. Има една легенда за името на града с главни действащи лица, двама братя и една газела. Газелата бягала от братята, защото последните искали да я изядат. Докато бягала, тя ги отвела на един остров със сладководен извор и там братята основали Абу Даби. Всъщност градът е разположен на Т-образен остров в Персийския залив.
Първото нещо, което ще ви направи впечатление, когато влизате в Абу Даби, е многото зеленина. Ама наистина много. И всичко е подредено, подгастрено и полято. Абу Даби е най-голямото и най-населеното от общо 7-те емирства в страната. Заема около 85% от територията на Обединените арабски емирства. Футуристичните небостъргачи тук могат да се мерят само с вълшебните кули в Дубай. Откриването на петрола преди десетилетия дало на града такава силна инерция, че днес Абу Даби се счита за най-богатият град на света. Смята се, че тук е малко по-скъпо от Дубай. Основният делови живот е съсредоточен около крайбрежната улица – Корнеш Роуд. Тази част на града е изключително гъсто застроена с небостъргачи. Това е центърът на управлението и бизнес живота в Обединените арабски емирства. Тук са разположени седалищата на петролните компании и посолствата на емирствата. Когато погледнете Корнеш Роуд отдалече, ще разберете защо го наричат Манхатън на Близкия изток. В момента властите на града имат не по-малко амбициозни планове от тези в Дубай. Горе-долу 1/3 от силуета на града е оформена от все още строящи се кули. Ще бъде построено и метро, което на по-късен етап ще свързва Абу Даби и Дубай. Както казахме вече, емирствата са създадени през 1971 година. Покойният шейх Заид бин Султан Ал Нахян, бащата на настоящия президент, е смятан и за баща на Обединените арабски емирства. Благодарение на него, днес емирствата се наслаждават на един от най-високите жизнени стандарти в света. Тук понятието данък е непознато. Мюсюлманската култура е силна в Абу Даби. На мъжете е разрешено да имат по 4 жени. За разлика от Дубай, Абу Даби е по-консервативно място и съвсем няма толкова разнообразен нощен живот, а и правилата тук са доста по-строги. Heritage Village е нещо като етнографски музей на емирствата, само че с доста големи размери. Основното, което можете да направите тук, е да се върнете назад във времето, когато по тези земи живели само бедуини и никой никога не би чувал думата петрол. Разбира се, можете да си купите и сувенири. Думата петрол се чува в Абу Даби през далечната 1968 година, когато емирството започва да го изнася навън и за нула време става символ на богатство и жизнен стандарт. Преди 1968 Абу Даби е представлявал това, което днес е Heritage Village. Heritage Village е комплекс, в който можете да видите различни арабски занаяти, моделна арабска къща, да яздите камила или да участвате в лов с соколи. Импровизираното село дава обстоен поглед за традициите и начинът на живот на бедуините. Много е впечатляващо, че в Heritage Village има няколко занаятчийски работилници, където се демонстрират гранчарство, коване и кожарство. Гранчарството е нещото, което ни заинтригува. Защото е много поучително да се замислиш над историята на тези хора, от грънците до стъклото на днешните небостъргачи. В селото има и малки дюкянчета, в които продават подправки и различни сувенири.
Другото ценно нещо е, че от Heritage Village се открива великолепна панорама към крайбрежието на Абу Даби и Корнеш Роуд. До Heritage Village можете да видите и най-голямото знаме в света. То е закачено, разбира се, на най-големият пилон в света. Културната фондация на Абу Даби е мястото, където можете да се информирате за културния живот на емирствата. Нещо като нашето НДК, само че доста по-добре поддържано. Освен на театър, изложбена зала, кино и кафе, тук ще попаднете и на демонстрация на местни занаяти. Интересно е, че те се практикуват от жени. Разбира се, когато ви видят, те ще си сложат забратките, но това не пречи да ви покажат как се изработват сламени кошници и шапки или да се снимат с вас за спомен. Ще видите също и традиционни костюми за бели денс, както и уникалните метални маски за жени, които се носят и до днес и имат сложно название. След като се нагледате на традиционна култура, ще настане време да видите и малко от лукса, на който са способни само по тези географски ширини. Да видите за какво отиват парите на, щях да кажа данъкоплатеца, но тук не плащат данъци. Emirates Palace. تحية طيبة يا والدي الطيب الله يطول عمرك يا غالي. Emirates Palace е също многозвезден хотел, собственост на емира на Абу Даби. Не се знае дали това е най-луксозният хотел в света, но безпристрастната статистика показва, че това е най-скъпият хотел в света. Неговите 300 стаи, 92 апартамента, ресторанти, барове и лобита струват около 3 милиарда долара. Те са отишли най-вече за огромните количества ценен мрамор и масивно злато. Стаите и апартаментите в Emirates Palace са изцяло в стила на арабските дворци, а това означава тежко злато, тежки материи, дебели килими и меки позлатени миндери. Първоначалната идея била това да е дворец за срещи на местното правителство. Особено важно било всеки един от гостите да разполага с едни и същи удобства и да не се чувства пренебрегнат. Затова самата сграда е построена като хотел с еднакви стаи. По-късно обаче решили да превърнат това изумително място в хотел. Всъщност и до днес емирите се срещат тук от време на време. Те минават през специален вход, който през останалото време стои затворен. Всичко, което блести в Emirates Palace е злато. Златни са леглата, пода, стените. Златни са и 114-те купола на сградата. Нещо като допълнение към златото на интериора са 1002 полилея, направени от кристали Сваровски. И като заговорихме за цифри, ето и още малко статистика. Комплексът е изграден на 1 милион квадратни метра площ. 110 000 квадратни метра от тях са покрити с мрамор, или близо 4 милиона кубика мрамор. Дворецът има общо 8000 врати. Всяка стая със собствен иконом на повикване. Дворцовият апартамент може да се наеме за 11 200 долара. Хотелът предлага и най-скъпата почивка в света. Тя включва 7 нощувки и всякакви допълнителни услуги, като подводни екскурзии и студено шампанско. Гостите ще бъдат разположени в апартамент с около 680 квадратни метра. Багажът им може да бъде взет от всяка точка на света, а на летището ще бъдат посрещнати от личен шофьор и майбах. Всичко това струва 1 милион долара, но офертите не са към всеки, който може да си го позволи. خبر تظلك أحبك أجلك وتحبك أكثر أمي أمي حبيبة عمرك.
Ако не сте се наситили на злато в Emirates Palace, препоръчваме ви да отидете на Златния пазар. Казват, че тук цените били доста по-умерени от Golden Souk в Дубай. Но това са непроверени данни, защото ние така и не си купихме нищо златно. Просто зяпахме по витрините, ей така, колкото да убием времето, защото вече ни бе станало байгън от злато. Остана и още едно злато, което не видяхме днес, но си заслужава да се зърне поне за миг. Залезът над морето. Най-добрата гледна точка за това е Корнеш Роуд. Крайбрежната улица на Абу Даби е дълга близо 6 км, но всеки един сантиметър от нея си заслужава да се извърви пеша. Това е любимото място и на гражданите на Абу Даби, защото тук те могат да тичат, да карат велосипеди, да ходят на плаж или да си направят пикник в някои от многобройните градини. Корнеш е един от шедьоврите на Шейх Заид. Казват, че той обожавал зеленината и всички градини и фонтани тук са плод на тази негова любов. Проблемът е, че не можете да спирате на крайбрежния булевард. Трябва да паркирате в уличките от другата страна, а трафикът в Абу Даби е доста натоварен, особено в края на работния ден. За огромно мое съжаление трябва да ви кажа, че нашата обиколка из емирствата е към своя край. Сега не ни остава нищо друго, освен да си хванем самолета обратно към България. А на вас пожелавам един ден съвсем скоро да дойдете лично тук и да видите тези чудеса на съвременния свят. Бъдете с нас и следващия път, когато отново ще си вземем раничките на гръб и балканското самочувствие под мишница и ще продължим да обикаляме планетата. Чао!